Валентин Железов. Тук най-вероятно ще станем свидетели на ДУСПА в полза на Ботев Враца. Всичко това обаче едва след като главният съдия сам преразгледа ситуацията. Да се чуди човек защо младия бранител по такъв начин протяга дясната си ръка и тук ще станем свидетели на 11 метров наказателен удар за Ботев Враца. ДУСПА за домакините и жълт картон за Мартин Христов. Ето го подаването на Митков. Отново обаче бранител се намесва, след това спасяване на Бариус. Ето е и първата реакция на стража на домакините в хода на двубоя. Ако това се случи, ще е седмия от 16 отбора с такъв или подобен казус през сезона. Още едно нарушение за картон, то е на Търтов. В хода на този двубой Клери Сербер сега продължава да владее. Комбинира с Мартин Моран. Изстрел на Моран. Много спасяване на Алекс Божев. Алекс Божев с добра намеса и важна такава, тъй като топката летеше право към неговата врата. Сега няма нарушение. Футболист на Септември в наказателното поле. Забир Сен Карагерен. Топката вече е в наказателното поле. Евгений Сердюк получи се рикоше. Димитър Шейтанов със сигурни ръце изпусна все пак топката. Шейтанов няма маркирано нарушение. Подаване от Митков. Остра топка и удар с глава. Борислав Рупанов отново намери пространството. Делова сега възможност за изсека. Има ли нарушение? Поне на първо време ми се сториха чисти действията от бранителите на Септември. Няма сигнал и от Стоян Арсов. Разбира се, тежката дума.